Ghost of Yotei и DLC. Как ще се почувствате, когато чуете тези две неща заедно? Скъпи приятели, дългоочаквания безплатен режим на една от най-хитовите игри за момента пристига съвсем скоро при нас. Датата е 10 март, а вие вижте само какво ни очаква. Дългоочакваният режим Legends беше представен по време на State of Play с впечатляващ геймплей трейлър. Също както и при Ghost of Tsushima Legends, този режим ще бъде безплатен за всички, които вече притежават играта. Sucker Punch Productions поддържаха Legends качествено съдържание след премиерата, като карти, режими и нови скинове от франчайзи като Bloodborne, God of War, Horizon Zero Dawn и Shadow of the Colossus. Вероятно и тук ще имаме подобни бонуси, които могат да се използват и в кампанията за един играч. Битката срещу много нови врагове и босове ще бъде впечатляваща. Кооперативната игра ще позволява до 4 души, като ще имаме и нови 4 класа герои. Те ще бъдат фокусирани с мечове, лък, стелт и силови умения. Режимът Legends стартира с 3 типа мисии, първата от които е Survival. В нея всички играчи трябва да се обединят заедно, за да се изправят срещу маса кофти врагове, които са готови на всичко, за да ви унищожат. В Story Mode играчите ще трябва да поемат цели 12 мисии. След всяка трета от тях ще се отключва Incursion, което всъщност представлява мащабно нападение от 4 играчи срещу крепост, притежавана от един от членовете на Yotei 6. А още през април Sucker Punch ще пуснат и Raid Mode, в който играчите ще се изправят срещу дракона и самия Лорд Сайто. Общо взето следващия месец ще бъде интересен. След големите апдейти при Diablo, ето че и друго хитово заглавие като Ghost of Yotei получава DLC, при това напълно безплатно. А вие, разбира се, може да ни споделите в коментарите дали притежавате играта, дали успяхте да си я купите някои от промоциите и дали чакате с търпение новото DLC. Абонирайте се, разбира се, за канала за още такива интересни новини, защото ще ви издам една тайна, но съвсем скоро ще има много големи изненади. Айде!